Както обещахме, бих искал да дам възможност за няколко въпроса в публиката. Умолявам въпросите да бъдат въпроси, а не изявления. Да бъдат кратки. Благодаря. Здравейте от БГНС. Във връзка с нещата, които вие... Добър вечер. Чест и почитание, господин Костов, за книгата, за това, което разкривате в нея. Аз ще ви попитам за нещо много конкретно, а то е следното. Вие сте първи държавник, който стабилизира отношенията с Македония. Знаете днес какво се случва. Знаем, че има и среща с Зоран Заев. Как България трябва от тук на след да постъпи, за да се стабилизират нещата с Македония? Пак за нашето самочувствие, малко основание. Аз казах сутринта в интервюто при Хикимян, че трябва да сме горди за това, че сме успяли на Македония в уния кошмарни за нея времена, да й помогнем и да й помогнем с втората по големина хуманитарна помощ, която страната получи. Това означава, че ние, в сравнение с всички останали много богати европейски страни, сме били на второ място по размер на хуманитарна помощ. Това малко се знае в България. А трябва да е повод за гордост, защото тогава се отдели наистина от крайно оскъдния залът на страната ни след тази икономическа катастрофа, която бяхме изпаднали. Наистина направихме невъзможното. А това нещо се цени в Македония. Трябва да знаете, независимо какво говорят едни или други пристрастени към различни каузи хора, цени се това в Македония. Това ми каза Зоран Заев, ако искате да знаете. Точно. Това е. Това е много знание за нас. И второ, той ме уверява, не знам дали е така, но той ме уверява, че всички в Македония, сега знам колко всички са всички, но всички в Македония знаят ли как България е влязла в Европейския съюз и в НАТО. И заради това сме длъжни, колкото можем да помогнем. Аз бих казал на всички, които влагат много страст в тези отношения. Най-важното е, този момент е на тази страна да й се помогне колкото се може по-съдържателно и по-конкретно. Колкото се може по... Без да се гледа. Ама те ще го оценят ли? Ама няма ли да отвърнат с друго? Ама няма ли утре да се изметнат? Не. Това трябва да се направи и трябва да се знае, че няма да бъде забравено. Хората винаги ще го ценят. Няма значение кой политик е, какъв е и така нататък. Затова аз призвавам българските власти точно това. Това да направят сега. Защото преговорите са много трудни, преговорите се водят при много по-тежки условия, отколкото в България. Ако започнат, аз вярвам, че ще започнат в края на тази година поне през декември. И трябвало да започнат, ако не започнат сега през юни. Обаче ще бъдат много по-тежки, отколкото за нас. На тях няма да им се направи този реверанс. Няма да им се направи този политически компромис да бъдат приети без да имат върховенство на правото, без да имат силна правосъдна система. Те ги чака страшно много работа. И това да им помогне. Добър ден! Не съм чел още книгата, нямам търпение. Надявам се, че автор е обърнал достатъчно внимание на външно-политическите постижения на своето правителство, тъй като те действително благодарение на тях
ние в момента сме членове и на НАТО и на Европейския съюз. Надявам се, че също е отразен и много важният епизод, който не винаги се знае достатъчно, когато България отказа да пропусне пред своето въздушно пространство руски самолети в края на кризата в Косово, когато Русия искаше да стъпи първа на Прищинското летище, и тогава българският министър-председател Иван Костов отказа. Отказа да даде достъп на руските самолети. Искам да кажа, че аз като дипломат и като човек, който се занимавал с външна политика, този епизод многократно е бил изтъкван от представители на Съединените щати и на други натовски страни, като един от важните моменти, в които е проличала атлантическата принадлежност на България. В този смисъл искам да попитам какво е мнението на автора, какво е мнението ти, Иване, за сегашното позициониране на България спрямо Русия и хибридните атаки, на които е подложена от Москва. Благодаря. Ние говорим вече за лабораторията и центъра, които оглавявам още от времето на окупацията на Крим. Се занимаваме с тази тема и дълго време бяхме много по-напред от всички останали. Познаваме в детайли начина, по който се води, механизмите, изследвали сме. Даже тук има един човек, който пише труд докторантура, аз се радвам да му помогна на тази тема, как са използвани медиите и така нататък. Така че това, което дълго време българското общество се затваряше очите и се правеше, че не го забелязва, ние го виждахме с тревога, го анализирахме дълги години. Сега се вижда, че нещата са се променили. Сега, буквално от, може би, от една година, се вижда, че НАТО започва да се организира, за да отговори. Не както с центъра на Могарини, а истински, като отбрана от много тежки атаки, защото вижте какво трябва да знаят всички. Трябва да се знае следното. Да се опиташ да отробиш или да убиеш човек без, който не е осъждан, който не е, няма присъда, а е престъпление. Да се опиташ да убиеш човек, пак така не е осъждан, от друга държава, е тероризъм. Утре ще има много важно свидетелство за това как е използван терора в Украина. Следете украинските медии, ще видите. Това е. Благодаря ти за две неща и същевременно да ти попитам дали мнението ти през изминалите години се промени за тези две неща. Значението на думата отговорност и достоинство, като неминуемо се плъстваха периода, в който носиш отговорността за държавата. Опитвал съм се да нося отговорност според възможностите си. Може и... Пишеше книгата, промени ли се нещо? Не, нищо не. Знаете ли, аз се радвам за всеки, който може да каже за себе си, аз съм се развил в годините. Аз съм бил такъв, но съм станал много по-добър. Аз не мога да кажа това за себе си. От книгата се вижда, че това, което съм бил преди 20, преди 30 години, пак съм си това. Сега има хора, които се променят, които се развиват,
Аз по тия теми, по тия въпроси някакси и по темата за отговорността, и по темата за достоинството съм си останал там, където съм бил. Добре. Благодаря ви. Доцент Костов, учителю, вие казахте във вашето представяне и вашите колеги, че демокрацията е в риск. Моят въпрос към вас е, има ли днес кой да управлява този риск? Да. Той защити и лесно може да постави в трудна ситуация доцента. Вкарваме в тема, която аз не искам да засягам. Затова ще се измъкна. Научно. Зависи от всички нас. Валидно е моето послание, голямо. Трябва да обраним демокрацията. Трябва да браним пазарната икономика, конкуренцията. Трябва да браним всичко, до което сме успяли да достигнем. Трябва тези рубежи да се пазат, трябва да се защитават. Ако го правим ние, някакси вярвам, че това ще повлияе и на политическите сили и те ще се съобразят. Трябва големи обществени движения, за да се съобразят политическите сили с тях. Политиците в България имат сега една ахилесова пета. Щом искат да са много близко до народа и щом следват народа, ако народа поиска нещо и го брани, те би трябвало да се съобразят с него. Тоест, механизмът трябва да бъде наистина през развитието и през активността на гражданското общество. Иначе отивам към директен отговор, който искам да спестя. Господин Костов, сутринта мисля, че говорихте при Хекимян за мултигрупи за държавна сигурност. В този смисъл, нали, не искам да го обида, но ще ви цитирам думите на бащата на тогава покойния вече, Илия Павлов. Забравихме малкото име, не е важно. Той се обърна към вас, казвайки, че вие сте най-цитирам го, кръвосърдечният политик на прехода, защото нито един, в смисъл, за разлика от всички други, вие сте единственият, който не е искал услуги на Илийката, нали, на мултигрупата. Как ще коментирате това и в контекста на днешните събития и така заявки за борба с мафията в България? Той, аз на книгата съм написал, че той казва и нещо друго, че сина му, лека му пръс, е чакал с нетърпение и Симеон Сакскобургготски да дойде. Цитирам го в това изказване. Ами вижте, кръвосърдечността се дължи на това, че ние бяхме в остра схватка с тях, в битка, в опит да ги изтласкаме от позициите, които бяха заели. И когато се води битка, човек не може да е мекосърдечен. Така че то се усетило. Благодаря на Иван Костов за това, че изказва благодарност на неговия екип, правителството и на парламентарната група, защото ние в тези години действително водихме истинска битка и успяхме да направим това, което трябваше, защитавайки истината и демокрацията. За съжаление, нещата много се промениха и моят въпрос е свързан с една тема, с която често се сблъскаме, с него сме обсъждали, говорили сме за лидерството. Защото тази защита, за която той говори и без която не може да съществува демокрацията, има нужда от лидери. Хората вървят са лидери. Лидерите
върхове. Те дават пример със всичко, със своето поведение, със смелостта си. Къде са лидерите? Тотален дефицит на лидерство. Тотален дефицит. И много хора, пак не има мисъл, които са стрекливци да имат претенции, че са политици. Без смелост няма политика. Обикновена човешка смелост. Има битка, ти се изправяш и я водиш, независимо какво следва от това. Кой води тая битка? При първия сблъсък манкират, крият се, бягат и хората гледат и задържат като тях. Жалки, отчаяни, безидейни и така нататък. И втория въпрос ми е за смирението, който също сме говорили с него, защото идва един такъв момент, аз мисля, че той се е смирил, защото истински вярваш човек. Дали трябва политиците в правен момент да се смират? Благодаря. Политика е в грех, докато е в политиката. Не може да е християнин, затова не може да се смирява. Политиката е защита, нападение, политиката е дебати, каузи, врагове, противници и какво ли не още. Там как да се смиря? Няма как. Аз сега съм в луксозно положение, не мога да се смиря, защото съм излязъл от политика. Но за политиците това е много противопоказано. Това е все едно свиваш байра. Свиваш... Не казваш вече, следвайте ме, тръгваш след останалите. Както аз съм тръгнал, нали? Що се отнася до лидерството, има една много, много проста дефиниция за лидерството. Лидера казва, следвайте ме. Лидера не казва, следвам ви. Каже ли лидера, следвам ви, свършено е с лидерството. Господин Костов, в ваше интервю за една книга казахте, че руската култура била мобилизирана срещу вас и вашето семейство, след като прогони, вашето правителство прогони група, така наречена руско-говорящи граждани в България. А след това е трима дипломати. Безпрецедентно са бити, което виждаме, че не се случва в нашите дни. Когато казвате това, прозвучават изречения с многоточие. Дописвате ли в своята книга, която още не съм чел? Дописвам. Да. Между другото, завиждам на всички вас, които още не сте чели книгата. Това е книга, която е начало на толкова сериозен, ама и толкова интересен разговор. Повярвайте ми, това сега, този чудесен разговор, който е между интелигентни хора, ще бъде три пъти по-интересен, след като я прочетете. Така че това не е просто книга за така да си я вземете и да ви стои в библиотеката. Изключително интересно написана книга и наистина много честна, много лична. Аз може би да добавя една штриха към казаното от господин Тафаров. Да, недаването на коридор на руската авиация, на руските самолети път към Косово е много важен акт. Един истински държавник не е просто антируски или еди какво си. Там има един момент, в който господин Костов е изключително решителен в позицията си спрямо натиск от САЩ, Съединените щати. И това в едно много близко време с отказването на този коридор.
Значи там има един момент, който той описва, с нетърпение ще очаквам да го прочетете. Един политик не може да бъде християнин, това го казахме, но един политик може да бъде философ. И не случайно мотото е от Марк Аврелий, който е твърде вероятно за мен най-интересният император, защото е и философ. Император, който мисли. Едни от най-интересните мисли на човек, който е във властта, са писани твърде вероятно в палатки покрай Дунава или кой знае къде на бойното поле. Представете си го вечер след където да е намерил смъртта си. Той е намирал време да пише тези бележки и след това ние да ги четем, пък и да се вдъхновяваме от тях. Книгата е изключително вдъхновяваща. Продължава за просто. Не е вярно, че един политик не може да бъде християнин. Може да бъде в грях, докато е в политиката. Обаче после се изкупи. Да господин Костов, Емилия Милчева, журналист. Не съм ви видяла да се усмихвате толкова много за цялото време, защото бяхте премиер. Наистина вече не сте премиер. Въпросът ми е следния. Очаквам втората част на книгите, където ще пишете в СНС. Помня как тогава се разделихте с хора, обвинени в корупция, клиентелизъм и така нататък. И то беше доста скоро, след като вече отдалявахте. Колко бързо възвръщава възможността? Вижте, първо за усмивката. Може би се усмихвам от притеснение. Може би е някаква психическа реакция. Така че не го разчитайте буквално. Всяка власт развръщава. Абсолютната власт развръщава абсолютно. Не съм го казал аз, казал го един много умен човек преди мен. Властта развръщава в много посоки и заради това е нужна демокрацията. Ако има истинска демокрация, ако има функционираща демокрация, консолидирана, тогава тя не позволява на имащите власт да се подават на изкушението. Разбирате ли? Колко е сложно. Не някой да решава непрекъснато разни казуси, защото нищо не функционира. Защото не функционира съдебна власт, не функционира медии, няма ги никакви по ключови въпроси, възбуждат се от апартаменти, а не виждат цяла Варненска топлоелектроцентрала, купена за... И преди това снабдена с една поръчка, от която тя може да печели без да произвежда ток. Защо медиите са толкова чувствителни към апартаментите, а това не го видяха? Това означава, че няма истинска консолидирана демокрация в България. Заради това се позволяват тези, които са на власт, да прекрачват границата. Демокрация не някой да решава, а цялата система, всички власти, всички органи, всеки да си върши работата. Онзи ден бях при главния архитект на един столичен район. И тя ми казва, сама подхвана разговора. Сега казва, ако питате госпожа Фандъкова, главният архитект на София и ДНСК, ще ви дадат различен отговор за тази сграда Златен век. А мене казва, ако ме питате, аз ви дам само един. Каквото пише в закона. А при нас, понеже едни четат закона по един начин, други по друг, трети въобще не го четат, и не ги интересува и всичко отива в съда или чакаме да дойде някой да каже край. Това се спира или това се пуска и така. Разбирате ли, това е дефект на демокрацията. Това показва, че тя не функционира добре в България. А където няма
няма кой да пази, разбира се, че злоупотребите са със сигурност. Те си се случват. Те случват навсякъде. Но искам да кажа нещо специално на българските журналисти. Хубаво реагираме за корупция и прочее. Видяхте ли как реагира цяла Северна Европа на гигантско пране на мръсни руски пари? Ма гигантско пране! Ма каква електроцентрала, каква Варна? Това са дребни стотинки. 225 милиарда мръсни пари изпрани от най-авторитетните северни банки. От Данския банк, от Шведската банка, от техните клонове в Естония и така нататък. Как реагираха обществата? Тихичко. Не реагираха. Как реагираха обществата? Защо не стана политическа криза? Защо не отидаха да направят барикади веднага? Има един единствен отговор. Защото знаят, че системата работи и тези, които са го направили, си получат заслужено. Убедени са и шведите, и датчаните, и естонците, всички са убедени, че тази тяхната система ще стигне до виновните и ще ги санкционира. Ние така ли сме убедени в нашата система? Не сме. Ние заради това така ли е. Значи на вас не става още малко и на нас тук имаме по надежда, че може би ще се върнат. Помните ли, когато на вас се опитаха да ме така да ми кажа, се много чувствителен, аз ви говоря, че само твореца, какъвто архитекта, има право да ми крие степента си мудрост. Вие бяхте доста добре човек, 3 години още може да дадем, след това пак може да станете да се върнете на поста си. Тук получих съвет да не отговарям. Извинете много, имах подозрение, че отговор ще е отрицателен, затова просто не трябва да го чувам. Ние не искаме този отговор да е отрицателен. Отговорността. Господин Костов, бъдещето на ДСП, бъдещето на прехода, вашата втора книга, нека да бъде това. Вижте, Захари, Захари Томен Карабашлиев измислил заглавие. Той не ме слуша, аз като казвам, че трябва да почивам, че това ме е натоварило много, че имам нужда наистина от време и така нататък. Той даже е измислил заглавие. И ми го повтаря. Колчам се, заговориме за нещо и той казва какво е заглавието. Заглавието било цената на прехода. Аз не знам дали точно това ще бъде заглавието, но вижте, бъдещето на този път, по който вървим ние. Но то наистина зависи само от нашата вяра и от нашата убеденост. Ма наистина зависи само от това.
Нищо не е толкова силно, колкото убедеността на хората, колкото техните убеждения. Ако те имат вярата, че нещо трябва да се направи, ако почнат да го правят, те непременно го постигат. Аз си мисля, че това трябва да стане някакси, когато изчистят сметката с цената, когато някакси разберат, че трябва да се поставят ефекта с тяхното усилие и в един миг ефектът да им се види толкова важен, толкова нужен, че усилието да си струва. Защото това, което се случи в тези години, е, че когато се опитваха някой да правят тази съпоставка, тази равносметка, все им се струваше, както и Калин каза, все им се струваше, че цената е много голяма. Че някак си... Абе, то може би ще се случи от само себе си. Сега видяхме, не се случва от само себе си. Благодаря ви. Значи имаме сделката, която току-що чухте. Цената на прехода е изключителна тема. И господин Костов е засяга още в тази книга. От моментите, в които... Кратките моменти, които той си позволява да посочи цената, която той и неговото семейство, особено с полка към неговото семейство, плаща за действията, които той свършва. Книгата има много болезни лични моменти. Да, имахме въпроси. Господин Костов, с безкрайно голямо уважение се отнасям към вас като държавник. В българската история, след освобождението, има много малко държавници и моето мнение е, че вие ще останете в историята като един истински държавник. Въпросът ми е, какви поуки оставяте и завещавате чрез тази книга на всички бъдещи, дай Боже, добри държавници? Благодаря. Не мога да кажа за всички поуки. Искам да кажа, че да подчертая, аз съм го казал. Искам да подчертая това, че първият стимул да напиша книгата дойде от моите внуци, които, влизайки в тези трудни 15, 16, 17 години, започнаха да задават въпроси. Тъй като дядо им е, така да се каже, доста красноречиво представен. да не използвам други думи. Те се тревожат. Те се тревожат и питат. Почнаха да питат. И първото нещо, което аз почувствах като дълг, е, че трябва да остава текст, който те, когато искат и когато могат, когато имат истинския интерес, да седнат и да го прочитат. Това у мен е като, сега ще кажа, консервативен човек, християнин, започва отвътре, започва от най-близките. Така съм устроен. Може би има други хора, които са устроени по друг начин. Аз така съм устроен. Аз искам с тях да съм наясно. Та първата поука, може би ще извлекат те. Не знам каква ще бъде, какво ще разберат и как ще го изведат. Но останалите, аз съм говорил достатъчно откровено, а пък и тук казах какво се надявам да остане като послание от тази книга. Много съм изморен, може ли да... Ще ми позволите ли само един въпрос, свързан с месец април 2019? Той е с две части. Първият е, мислите ли, че така закъснялата лустрация всъщност е възможна днес и вече е безмислена? Вторият въпрос като част от това е,
Ако ние, българите, не бяхме станали част от Европейския съюз, мислите ли, че днес ние всички щяхме да сме живи? А последният ми въпрос е към Захари. Има ли интерес вече тази книга да бъде издадена и на други езици? Благодаря. Не съм концентриран вече, не съм сигурен в това, което ще кажа. В книгата има разсъждения на тая тема. Те са много откровенни. Ще кажа най-откровеното. Ние бяхме някакси подведени да възприемем хората, които по някакъв начин са били ангажирани с дейността на репресивния апарат, като един монолитен, цялостен противник, причинител на злото в България. А всъщност не е така. Казвам в книгата, че има огромна разлика между тези, които убиха Георги Марков и преводачите, администрацията, ако щете дори ябълшеници и така нататък. Едните бяха механизма на страха. Едните бяха тези, които ни държаха в властта на тоталитарния режим. А онези другите станаха от тях поставен жив щит между себе си и нас. И ние налетяхме на тези хора. Ние налетяхме на тези. Които давам примера с Юлия Кръстева. Била ли е или не е била? Голям проблем българските медии. Ако е била, ако е писала, тя вреда някаква нанесла ли е България? Мило, не е ли? И се боехме на времето. Разбира се, че не. За да е част от този репресивен апарат. И нищо не е направило. Нищо не е направило. Само, че Юлия Кръстева ни беше забодена пред очите. Гледайте сега тук и реагирайте. Възмущавайте се, нали? За да не се сетим, че онези отзад, които бяха превербувани и оставени на служба, и то от нас, това е една от големите грешки, защото били много необходими, защото били някакви важни и така нататък. Получи се така, че те се защитиха много добре с този жив щит. В Германия агенцията работи по съвсем друг начин. Там няма такава лустрация. Там има друг механизъм, аз съм го описал в книгата. Може всеки собственик на фирма, когато назначава служител, да го провери, ако иска. И да вземе решение в зависимост от това, какво пише във фирмения правилник. Същото се отнася и за магистратите, същото се отнася и за министрите. Ако министър-председателя иска да ги провери, ще ги провери. Ако не иска, ще ги остави. Виждате ли как са решили въпроса по съвършено друг начин? За да избягнат живия щит, да не го поразят него, защото тук цитирам думите на Елиана Масева, която казва: мъчениците на комунизма сега ще станат мъченици на демокрацията, защото много от тия хора бяха насилени, с чупена воля. Издевателствало се е върху тях. Така ли е метод? Така е. Издевателство се от тях, за да бъдат по някакъв начин отчетени там в някакви такова. Сега кого да чистим? Връщам ли въпроса? А, наистина, моля да свършим. Господин Костов, благодаря ви сърдечно за тази вечер, за тази щедрост. Останете за тези, които искат автографи, нека да опашката започне от тук. Приятна вечер на всички!